Иска ли ви се понякога да си приготвите нещо бързо, лесно и вкусно за хапване? Вижте какво ви е нужно и как да си приготвите това неустоимо и ароматно ризото с гъби. Необходими са 300 грама гъби, 2 скелитки чесън, 2 глави лук, сол на вкус, 250 грама ориз арборио и още 100 мл бяло вино, 900 мл вода и бульон и 100 грама настърган пармезан. След като нарежем продуктите, включваме котлона моя на степен 7 от 9. Запържваме лука и чесъна за няколко минути, добавяме ориза, разбъркваме и запържваме за кратко. В отделен съд задушаваме гъбите докато омекнат, добавяме ги към ориза, посоляваме и наливаме виното. След като виното се изпари, започваме да сипваме на порции останалата течност. Аз използвах 450 мл гъбен бульон и 450 мл вода. Разбъркваме, за да не загори ястието. След като ориза е поел всичката течност, прибавяме и настъргания пармезан. Точно той